наследник на един от най-успешните кабриолети в премиум компактния клас. BMW серия 2 Cabrio поставя на друго ниво представите ни за лукс, съвремие, технологичност и най-вече изживяването под открито небе. Какво е то? Нека да го видим. Мисля, че няма човек, който да не се наслаждава да пътува под открито небе, още повече когато е слънчев ден. И точно това сега ще направя и аз. В момента отварям мекият покрив, което става точно за 20 секунди. За 20 секунди се и разгъва. Това движение може да се направи и ако сте в движение до 50 км в час. На кой се случва? Е, готови сме. Случва се на такива като мен, които чакат последната секунда, за да пътуват по открито небе. Именно сега тръгват. Небето ни е страхотно. Слънце е.